Хора, днес в това видео ще реагирам на първото видео, в което говоря. Което е топ 5 начина как да изкарвате пари в FIFA Mobile. Да, преди да започне клипа, може да се абонирате за канала с камбанката и да лайкнете клипа, естествено. Също и за канала на Bobby Games, защото с него ще правим много яки видеа. И да, нека да започваме с видеото. Да, знам, качеството на клипа е ужасно. И да, нека да започваме. Ако днес имам интернет, де. Ето. Така, нека започваме с номер 5. Номер 5 съм сложил този daily тренинг. Да. Тук говорех много тихо, не знам защо. И буквално половината ми видеа в канала са качени, докато съм бил болен. Сигурно може да се чува как ме е запушен носа или каквото и да е. Да. И вижте, само като изигравате тези мачове, качете и тези, както и да се наричат, и само 5 такива са 80 000 коинци. Надейте си да съберете чак толкова, защото даже много трудно се събират. И събирате 90 такива и тут нищо не ви дава. То ще ви даде някой 80 просирали. Но 4-9 плюс. Тогава буквално в тази игра имах по 100 и нещо милиона пари коинс и буквално само си го държах. Не го използвах за нищо. Да. Няма как да го продадете. И така сега не печелите нищо. И говоря като някакъв ленивец. Въобще много бавно. Също и този Тималберик, който скоро изчезва. Ето вижте, само 2000 100 000 колеса. 100 000 колеса. Ето вижте, те се събират много лесно. Я само тези. Само тези тук, трите печелите, общо 2000. Окей, също и това тук става. Не са всичките тези са на маркета и можете да си ги взимате. Да ги продавате за там 230 000 колеса. Так, вие печелите. Така, нека преминаваме към номер 4. На номер 4 съм поставил и този директор, който всеки ден ако играете, можете да съберете пари за тези пари. Това видео може би, значи, нещо съм забравил да си пусна микрофона или съм спрял видеото на пауза и след това просто забравям да го пусна и аз си продължавам. И така около 3-4 пъти съм снимал това видео. Иначе имам и преди качвах в един друг канал. Пак се казва Алеко IT. И имате видно една искате да взимате този. Просто няма смисъл. 25 кила за 80 посираш. Да, много. Тогава буквално се радвахме на 103 вау в играта. Ако ти се паднат, си най-добрия. Нямаше 112, 115. Ей този човек, да кажем. Например, сега е колко пари? Сега ако се опитате да го направите, това едва ли ще стане в FIFA. 85 милиона. За коинс. Ако си мислите, че няма шанс някой да ви го купи, не е вярно. Виждал съм видеа, в които
някои без да искат мискли. Искат там да го купят. Така че има малък шанс. Само да ви покажа. Вижте този човек, който сега струва 285 милиона. Мале, колко много струва. Сигурно е тези играч, който струва толкова пари. И ако ще го купите, ваш выбор просто ще е най-добрия в света. Да, сега да преминаваме към... Не знам какво съм си мислил тогава, но едва ли отбора ще ви стане най-добрия в света, ако си вземете този слаб играч. Номер 3. С номер 3 пък сега съм сложил и тези новите картички. Ето ви, и тези. Само да ви се така, да ви покажа и тези. Няма смисъл сега да пускате да ги продавате, защото освен че са 99 плюс на маркета и са много малко пари в момента и никой няма да ви ги купи. Затова по-добре ги продавайте след евента. Като мине евента и тогава е по-голям шанс някой да ви ги купи и пък ще получавате много повече пари. Това нещо и сега работи. Ама то в FIFA скоро свършва и едва ли ви трябват много коинс. То е също така. И също едно друго нещо. Значи, примерно, когато ви се падне, като имат някакъв такъв от новия евент, когато го продават малко по-нататък, можете да го пуснете да се продава в, кажем, в 8:30, в 10:30, в 12:30, в такива часове. И като го пуснете, вие ще сте първите, които са го пуснали за малко по-малко сума. И така ще могат да ви го купят. Мале, хора, много изнервящо да говоря толкова тихо. Не знам вие как сте го гледали това видео. Аз не мога да гледам. Много тихо говоря. Номер 9. Номер 2 съм ставил дивизия на ребята. Ей тук, примерно на Versatile Head. Даже тук по едно време бях казал, че са 6 начина да изкарате това и бях пропуснал 2-3. Затова го снимах за няколко пъти това видео. Примерно като мен. Печелите ето 280 плюс играча, 40 скил буст и 240 хиляди коинс. Само докато играете мачове. Вижте, можете да печелите и така. Последното ми в FIFA Champion може да печелите 90 плюс играча, 120 скил буста, 2 милиона. 2 милиона. И от тези 90 плюс може да видите Роналдо и Меси, но да не струва пари. Но също и на това. Аз така я очень страшно пари. Даже ще може да стигна някакъв чемпион, да отваряме награди на него. Не знам какво съм си въобразявал. Една година по-късно. Или чакайте да вие кога е качено видеото. Видеото е качено 2023. Не точно една година. Кой месец? Аз след тази 6-7 месеца. Така както казвах, една година по-късно горе-долу, все още не съм FIFA чемпион. Заради не скрипта, а скрипта на EA Sports. Съм на Legendary 3. Към позиция номер 1. За номер 1 съм поставил единственото нещо, което може да дадете пари за играта. Ще спечелите нещо, което е Star Pass. Вижте всичко, което ще печелите тук. Печелите този
Тези неща съм си ги взел от друг ютубър. Мисля, че даже очевидно, че ги чета от някъде или... че ги чета от някъде. Аз съм ги взел от друг ютубър. Няма как да ги измисля аз. Просто тогава въобще не ми се занимаваше да качвам видеа, но някак си просто качих едно видео. Следващото видео сигурно горе-долу след един месец съм го качил. Това 32 милиона. Значи поне 50 милиона от този стар пас. Вземете, ако си го купите. Просто не знам. Имате 70 плюс играчи, 60 плюс играчи. Значи имате и FIFA Points. Не съм въобще много. Един съвет към всички хора, играещи в FIFA Mobile. Просто не си купувайте FIFA Points. Няма смисъл да ги давате за оферти. Тия оферти са пълен скам. Нищо няма да ви даде. Може да ви даде най-много някаква 115, която да е 99 плюс на маркета. Но добре, ако го правите за контент, да, може да правите, но просто и така няма смисъл да си давате парите за някакви пакети, които само можете да ги покажете във видео. За контента само може. Иначе няма смисъл. Вие даже с тези FIFA Points можете да дойдете в маркета и да си купите. Може да се купува с FIFA Points, беше, може да се купува. Да бях по-добро. Даже и другите евенти стар пасове. Ето. Също печелите пари от тях. Ето. Този много пари. Сигурно 17 милиона. Много си купите стар паса. Другия път Халанд, който сигурно е към 30 милиона. 20. Много. И да, така че това беше това видео. Абонирайте се на канала Скамбанката. Хора, вие чухте. Абонирайте се за канала Скамбанката, за да не изпускате яките видеа в канала. Едва ли сте ме чули, аз говорих много тихо в това видео, така че... Абонирайте се за канала Скамбанката, лайкнете клипа и се абонирайте за канала на Bobby Game, защото с него ще качваме много яки видеа. Линкче за неговия канал има долу в описанието. Ще видим в следващото видео.